Ли води в лудницата. Беше лято време, там като бях в забравих как се казваш това. Имаше страшни лица, имаше един дед постоянно ми говореше на ухото, че е от национална сигурност. И майка му и баща му идват на свиждане и ми говори, братле, знаеш, че съм от национална сигурност, обаче не го казвай пред майка ми и баща ми. Той сигурно е усетил, че като почне да им говори за национална сигурност, иска да му дадат още повече хапчета или дни. Но все още беше убеден и го бяха фанали. Аз хем съм вътре, хем знам, че аз леко съм салашнал. Дед ги направих тия празни работи с Запада и глупости. Хем разбирам, че той е още по-лашнат, че том чак е за национална сигурност. Нали, осъзнавам какво се случва, че неговото кино тече, но все още ми беше смешно из коридорите и това. Обаче като ме преместиха в Бургас линейката 360 км отзади с белезника и с една лейка да мога да покая вътре. Шофьора караше генгстър линейката, обаче така доста бързо го взе. Бях още предвъзбуден, не ме гонеше параноя от катастрофата, като съм с белезници отзад. Иначе ако съм в нормално състояние, съм по-насъл. Ще да ми се привижда как се обръщам в каналата и съм вързан. Като някакъв такъв кошмар да ме разбираш. Да не го изговаряме да не се да се сбъдне, доста ни закрилема. И така да ти го кажа, преместиха ме в Бургас, слизам, цигарка, как е, такова, фенове, влизани вътре след един месец вързани за ключен в София и ми се обяснява, че аз от началото ще бъда отново заключен на новото заведение в Бургас. Заключва се вратата, оттам празняра забравя, че като почне да плъска и да чупи, ще извикат полицията да има ММА и да го заключат в град Монте Кристо 3-4. Вика са полицията, идват, влизат и виждам един мой приятел, той стяг на смяната и вика, стига бе брат, ти ли си бе, пак ли, защо е, за тебе ли? И аз като го видях, защото ме вервали и викам, добре, няма да гаменствам, предавам се, трябва да бъда вързан, ще бъда вързан, нали, вече е ясно, че и на него ще му направя проблеми, пишман ще стане от този топ контакт в неговия верх, за който е бил извикан. И така оттам граф Монте Кристо още 14 дни, с нагли доходи и сестри. Днеска ще ме отключат и в четвъртък, едната ръка и единия крак. Още малко в другия вторник. Другия вторник ли? Аз за кого ги разказах всички тия работи тук? Това трябваше да бъде тайна.